Една звезда вече си отиде. 11 остават в битката. Тази вечер ще заблести и една перла. Започва Dancing Stars! Дами и господа, водещите на Dancing Stars Елена Петрова и Димитър Павлов! Благодаря. Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате Dancing Stars на живо. Здравейте и вие, скъпи гости в залата. Тази вечер нашата танцова зала, нашия дансинг ще се превърне наистина в една бляскава зала за танци, защото звездите и техните партньори ще танцуват валс и танго. Благодаря за аплодисментите. Ще танцуват по-добре от мен, то е очевидно, но или както са казали във Виенския кралски двор, крал Карл. Гледайте сега какво става. И кралица Клара. Крали кларинети, за да станат крал и кралица на бала. Мерси за аплодисментите. Аплодисменти за уважаемото жури. Госпожа Гигова и Пампо Сагапио. Аз мога само да ви пожелая английско благородство, аржентинска страст и виенска прецизност при оценяването тази вечер. Благодаря на публиката в студиото, между другото много адекватно, мерси. Аз, защото чувствам като абитурент по този начин, но това е една друга тема. Специално на господин Агапил. Добър вечер. Вечер, Митко. Трябва да пожелая кипърски футболен хъс, господин Агапил, защото, знаете, с нощи нашите национали загубиха с бойкото 4-1 от световната футболна сила Кипър и така окончателно потвърдиха съмненията, че не играят футбол. Господин Митко, понеже аз бях с господин Станислави на турнето, научих една много хубава песен. Не разбрах с кой и аз се чувствам наистина като българ, защото имам и жена, имам и дете на 8 години, който е българка. Научих една много хубава песен и с нощи я изпях. И да паднем, и да пием, пак ще се напием. За добро или за лошо. Аз бих казала, и да паднем и да пием, пак ще танцуваме. Все пак сме в такъв формат. Пиенето малко по-късно. Трябва да ви задам още един въпрос, господин Агапил. Дали сте готов за това нещо? Знаете, тази невероятна връзка, която протича между нас. Не се притеснявай. Много си хубава днеска. Перлата още по-хубава. Елена много си красива днеска. Добре, ще оставя въпроса за малко по-късно. Запазвам си това право. Така. От няколко месеца в България, скъпи зрители и гости в залата, в националния ефир се наблюдава един телевизионен феномен. Един филм всяка вечер събира пред екраните милиони зрители, защото в него се разказва драматичната история за живота между прекрасната Инджи и нейния любим Мехмет. За нас е удоволствие да ви представим специалния гост на Dancing Star, балканската филмова звезда, обявената за най-сексапилна жена на Ориента, актрисата, която играе главната роля на Инджи в сериала Перла, Сюнгюл Йоден. Сюнгюл Йоден! Обичам ви, приятели! Обичам ви, България! Добре дошла тук.
първо да ти кажем. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Добре заварила. И да благодарим на всички, които те аплодираха. Много те гледат в момента и на телевизионния екран нещо към тях. Televizyon ekranlardan birçok insan seni seyrediyor şu anda. Onlara bir şey söylemek istiyor musun? Sevgili BTV izleyicilerine çok teşekkür ediyorum. Уважаеми зрители на BTV, много ви благодаря. Bize göstermiş oldukları ilgiden ötürü arkadaşlarım adına sonsuz teşekkür ediyorum От името hepinize. на моите приятели и колеги, за това внимание, което ни оказвате, искам още веднъж да ви благодаря и да го кажа вашето признанието си към вас. Благодарим много. Аз имам един въпрос към вас, госпожица Йоден. Обичате ли да танцувате? Evet. Да, обичам. И бихте ли се включили някога в такова шоу като Dancing Stars? Bilmem, düşünmem. Не знам, би трябвало да помисля по този въпрос сериозно. Значи 5 минути имате да помислите, защото след 5 минути Beş има dakika. изненада. Да. Не, моля ти се, Ya къде bunu ти тръгна? benden Аз çok daha güzel yapan insanlar var. Аз O мисля, че има yüzden хора, които могат да танцуват много по-добре от Излемей мен. терcih ederim. Затова предпочитам да ги погледам. Аз опитвам това да го кажа Прекрасно сте и на... ние предпочитаме. Трябва да ти кажа... Трябва да ви кажа, извинявам се, че първо ще говоря на ти. Трябва да ви кажа, че аз вече 4 предавания се опитвам да кажа на българската перла, че аз не мога да танцувам, но това е, просто трябва да издържа някои неща. В името на телевизията, знаеш. От вчера, нали, това в рамките на зле преценя хумор от моя страна, от вчера си в България, харесва ли ти тук? Bulgaristan çok güzel bir ülke. Това и аз го разбрах. България е много красива страна. Doğduğum şehre, yani büyüdüğüm şehre çok benziyor. Ankara'ya, Türkiye'nin başkentine inanılmaz benzerlik Има gösteriyor. Hiç огромна yabancılık прилика çekmedim. между София и Анкара, града, в който аз съм се родила и съм израсла. Благодаря ти много. Сюнгю, как си обясняваш огромния успех на сериала Перва, който в България наистина има феноменален, зашеметяващ успех? Birkaç sebebi olduğunu düşünüyorum. Bir kere Mисля, че има няколко konuşuyoruz ve причини. kültürlerimiz müthiş benzerlik gösteriyor. Ние сме съседи и нашите култури до голяма степен си приличат. Ee, yaptığımız meslek müthiş bir meslek. Yani dans etmek, şarkı söylemek, oyunculuk yapmak. Мисля, че нашата професия, това да танцувам, да пеем, да представяме нашите неща е наистина много изключително Çünkü нещо. ister Türkiye'de olsun, ister Bulgaristan'da, ister dünyanın herhangi bir yerinde aşk herkesin algılayacağı bir şey. Ve ben araç olarak oyunculuk yapıyorum. Çok mutluyum. Yani ortak bir dil, evrensel bir dil olduğunu düşünüyorum. Защото смятам, че любовта е един международен език, на който се говори в целия свят и ние като артисти се опитваме да говорим на този език и да се представяме пред целия свят по този начин. Много ти благодаря. И Аз лично, аз мятам, че и танца е също такъв език, на който може да се говори, да се разказват любов. Müzik, dans. Музиката, танца, това са такива Уважаеми неща. зрители, скъпи гости, искам да ви призная честно, от няколко минути гледам Сюнгю и тя наистина е ужасно магнетична и аз мисля, че това е също една от причините за големия успех на сериала. Просто гледам в нейните очи и тя е страшно завладяваща. аз я гледам от 2 часа и е страшно положението при мен. Благодаря ти. Много ви благодаря. И накрая като за финал, какво ще пожелаеш на може би милионите си почитатели в България? Bulgar seyirci. Започваме да танцуваме. Neler dilemek istiyorum? Bulgar seyircisine aşkla dolu bir ömür diliyorum. Huzurlu, Pожелавам- uzun, aşkın eksik olmadığı bir ömür diliyorum. На българските зрители един дълъг живот, изпълнен с любов и с спокойствие и щастие. Благодаря ви, че приехте да бъдете наш гост. Всъщност радвам се и ви благодаря и съм сигурен, че ще се забавлявате много добре в нашото шоу днес. Eminim ben. Надявам се, че ще се забавлявам много. Thank you. Окей, оставете сега при нас, още маличко. Уважаеми зрители, напомням ви, че телефонните линии ще бъдат отворени с началото на първия танц.